Медитация, отваряне на сърцето. Седни удобно, нека гърба да е изправен, да няма скръстосване на крака и ръце. Вдишай дълбоко и издишай. Направи го още веднъж. Вдишай и издишай. Нека с всяко вдишване и издишване тялото ти се отпуска повече и повече. Позволи на всяко мускулче да омекне. Сега може да затвориш очи или да останеш с отворени, като се фокусираш в една точка. И просто дишай и издишай. Продължавай да дишаш и да издишаш през цялата медитация, за да може да прогонваш всяка мисъл, която се опитва да се настани в ума ти. Дишай и издишай. Постави ръка върху сърцето си. Позволи си да си тук и сега. Остави мислите, които идват към теб, да се разпръснат като облаци. Съсредоточи вниманието си към сърцето. Почувствай как ръката ти докосва този свещен орган вътре в теб. Дишай и издишай. Позволи си да го усетиш. Позволи си да усетиш ритъма му. Този пулс е живот. Този пулс е любовта, която тече вътре в теб. Почувствай как с всяко вдишване внасяш свежест и лекота. Насищай всяка своя клетка с любов. С всяко издишване освобождаваш всяка клетка от всичко, което не ти е необходимо вече. Вдишай и издишай. Сега си представи как ритъма на дъха ти е заедно с ритъма на сърцето ти. Дишай през сърцето, сякаш въздуха влиза и излиза точно оттам. С всяко вдишване усещаш как сърцето ти се отваря и се изпълва със светлина, топлина и благодарност. Сега си представи как от сърцето ти излиза един лъч златна светлина. Вдишай и издишай.
С всяко вдишване тази златна светлина се разширява. С всяко издишване светлината става по-топла, по-ярка, по-мека, по-нежна. Дишай и издишай. Тази светлина е любовта. Любовта, която винаги е била вътре в теб. Любовта, защото ти си майка. Сега повтори на ум или на глас. Моето сърце е отворено. Любовта тече свободно през мен. Аз давам и получавам любов с лекота. Любовта ми е сила. Любовта ми е дом. Вдишай и издишай. Почувствай как тази любов се разлива първо към теб, към сърцето ти, което никога не спира да топти за теб, към ума ти, който не спира да търси посока и разбиране, към тялото ти, което ти служи всеки ден. Вдишай и издишай. Почувствай сега благодарността. Благодари за дъха, за живота, за децата си, за силата да обичаш всеки ден. Представи си как благодарността се разлива през гърдите ти, като вълна от светлина и обгръща тялото ти. Вдишай и издишай. И си благодари. Благодаря на сърцето ми, че обича безкрайно. Благодаря, че чрез него аз мога да изпитам чувството на любовта. Благодаря, че то топти всеки ден за мен. И аз мога да живея в любов. Благодаря, че то ми служи вярно. Благодаря, че чрез него аз обичам. Аз мога и обичам моите деца. Вдишай и издишай. Благодаря. Благодаря, че с неговото топтене аз всеки ден се събуждам за живот. Вдишай и издишай. Благодаря.
Благодаря на живота, че ме направи майка. Почувствай сега тази енергия, как те залива, как насища всяка една твоя клетка. Почувствай топлината, почувствай мекотата на тази безкрайна любов. Почувствай топлината в гърдите си. Почувствай твоята сигурност. Ти си здраво стъпала на земята. Вдишай и издишай. Сърцето ти е спокойно. Сърцето ти е отворено за любов. Мозъкът ти е спокоен, сигурен, уверен. Аз съм любов. Аз съм благодарност. Моето сърце е дом на светлината. Вдишай и издишай. И остани така в тази енергия на любов, на благодарност, на удовлетвореност за няколко мига. Насищай клетките си с тази енергия. Усещай, чувствай. Позволи си да усетиш тази вълна от любов и благодарност. Ти си тук и това е достатъчно. Благодари си за всичко, което правиш за себе си. Благодари си, че си подаряваш този миг на спокойствие, тишина и любов. Благодари, че си позволяваш този миг. Вдишай и издишай. И изпълвай всяка твоя клетка с любов. Представи си как тялото ти свети в светлина. Светлината на любов. Ти носиш тази светлина. Ти излъчваш тази светлина на любов. Вдишай и издишай. Вдишай и издишай.
Нека сега да върнеш съзнанието си тук и сега, в стаята, в която си седнала. Размърдай краката си, ръцете си. Усети как си стъпала на земята. Върни се в настоящето. Втиши и изтиши. И когато си готова, можеш да отвориш очи и да се върнеш тук и сега. Благодаря.